Здравейте хора, аз съм Иван от BMC и ние ще ви покажа един нов фокус. Това са картите. Така. Да махнем жокерите, не трябват. Това са картите. Всичките ще разбъркаме картите. Така. Вземем. Ще ги размесим пак. Ето така. И вече картите са разбъркани. И сега ще помоля моя зрител да изтегли една карта. Добре. Ето там. Сега ще искам да я погледне. И да сложи на същото място. Ето така. И след това ще почнем да цепим картите. Да кажем тук един път, тук втори път, трети път. И сега почваме да ги разбъркваме. Бъркаме картите, бъркаме пак картите. И сега започваме ето така. Вземем малко карти така, вземем карти така. И така до края на тестето. Още един път. И да кажем да сложим една карта отгоре. Ето така. И сега ще ви покажа, че има карти лице към гръб. Също така има карти гръб към лице. И има карти гръб към гръб. Обаче когато ще штракна с пръсти, всички карти ще се обърнат и само карта на зрителя ще бъде с лицето към нас. Ето така. Както видите всичките карти. И това е картата на зрителят. Това беше от мен. До другия път. Чао!